България ще продължи преговорите с Австрия в търсене на подкрепа за присъединяване към Шенген. Това стана ясно след срещата между председателя на Националния съвет на Австрия Волфганг Соботка и председателя на парламента Росен Желязков. Според Желязков, отказът към България не е заради мигрантските потоци, а според Соботка страната ни се справя добре, но сигурността в шенгенското пространство не функционира така, както преди 2015 година. Днес двамата инспектираха оградата по границата ни, както и пропускателния пункт Капитан Андреево. Уверенията за позицията на Австрия за наличието на вето към присъединяването на България и Румъния към шенгенското пространство не са свързани с изпълнението на критериите и не са свързани с управлението на процесите по мигрантските потоци и въпроси свързани с справянето на България при опазването на външната граница. Напротив, първо е установено, че пътя през България е незначителен процент от всички трасета, по които се достъпва до Централна Европа. Същевременно има изградена надеждна система, така че този въпрос не е свързан с отношение на Австрия към България. Ясно е, че от 2015 година шенгенското пространство не функционира по начина, по който би трябвало да функционира. Същото се отнася и за Дъблинското споразумение. Ние виждаме в момента, че ако искаме да стигнем от единия до другия край на Австрия, трябва да минем през Германия, където вече има въведен граничен контрол, което значително затруднява придвижването. В момента са въведени гранични контроли на много места в Европа. Между Италия и Франция, между Дания и Германия, между Полша и Германия, между Словения и нейните съседки. Тоест, това означава, че шенгенското пространство де-факто е мъртво.